Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. На онлайн заседание пред членовете на управителния борд на АЦС Европа, кметът на община Сандански Атанас Стоянов е представил кандидатурата на града за Европейски град на спорта за 2021 година. Това е една инициатива, в която Сандански за първи път се включва. Сдружение към Европейската комисия, към Европейския съюз инициира и ежегодно утвърждава градове от държавите в Европейския съюз да бъдат такива импровизирани центрове на спорта всяка година. И в тази връзка, с оглед на това, че спорта за нас е един от приоритетите, свързани с развитието на нашия град, решихме, че имаме възможността, не само желанието, възможността да кандидатстваме съответно, дай Боже, и да бъдем одобрени. Вчера презентирахме пред съответната комисия в Брюксел нашата презентация, представихме възможностите на град Сандански, свързани с развитието на спорта, материално-техническата ни база, съответните спортове, които се развиват тук, всичко това, което е свързано с богатите ни традиции, свързани с спорта през годините и десетилетията, настоящето, което го имаме в момента и, разбира се, това, което предвиждаме за следващата година. Представили сме и един богат спортен календар за 2021 година. Дай Боже, COVID-а да не обърка плановете. И се надявам да бъдем одобрени. Ако бъдем одобрени, разбира се, следващата година ще бъде наситена с значими спортни събития, и масови, и любителски, и професионални състезания, турнири, спортни форми, за да може наистина Сандански да бъде един спортен център на целия Югозападен регион, не само в общината. Как смятате, че това ще повлияе на развитието на града? Със сигурност ще позволяе с положителен знак, защото спорта, освен че е здраве, спорта, освен че е любимо занимание, то по-скоро е и икономика. То е икономика, то е част от, неразделна част от стопанството и икономиката на град Сандански. Ние като водещ туристически център съвсем естествено да залагаме именно на множество спортни събития, културни събития, защото това помага на туризма, а чрез туризма помага на икономиката на град Сандански, в която всъщност са заети и много работни места. Така че нещата са комплексни, те са свързани и това всъщност е и причината ние да внесем нашата кандидатура за град на спорта за следващата година. Кога ще стане ясно дали град Сандански е избран за европейски град на спорта? Вероятно в началото на другия месец, след 2 или 3 седмици някъде. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.